И така, наближаваме метрото с нашото хубаво Рено. Значи втора кола, къде е? Втора. Такава кола като Реното няма. И ето за камерата, естествено, че трябва да се направим. Само да не навиде някоя друга камера, ако ме разбираш. Днеска сутринта, като излезах от къщи, в 7 часа видях една патрулка пред нас. Да, да, писах. Това знаеш какво означава? Че вече не можеш да толкова свободно да караш пред къщи. Смятай в медерник, човек. И между другото трябва да хапнеш. Да, пред къщи, човек. Точно пред... Значи, там... Там, където са кошовите. Опа. Чакам коли, сега... Вся... А, тук е. Добре, аз викам, че сме го объркали. Мале, гледайте какво става. Добре ли вниманието? Не, няма смисъл с... Рените... Рените е хубаво, кола ма не изглежда чак толкова добре. Чакай, какво правиш? Тръгна. Да не е катерното да тръгва врунта-та-та-та-та-та. Да ви майките. Както винаги. Али. Звяра е готов. Звяра. Гейте и коста. Оп! Удари. Значи, момента в който сложа това, значи камерата стана, става двойно по-голяма и двойно по-скъпа. А обаче за външния вид, отдалече. Ай. Има да снимам 1 час и 20 минутки. Много снима, бе. Е, количките. Ай се качим в количката. Да, бе, да ме издуха. Не, но са. Ста. Долу. Виждете както обичат камерите. О, да. Па, виж това отзади обаче. Ааа, тъмън прескочи га. Знаеш, че май е като колата на Андрей това? Дед го чу. Какво викаш? Е, не е като колата на Андрей. Ама е доста направена и не. Ето какво е? Ма не е не е беге. Аз ми ще се добра да фалшиви. Са фалшиви вече, но нормали сте. Не да проверял време време дали сте. Снима. Как не снимаш, но аз ще снимаш. Да, срежи малко вътре. В момента, в който сме с камера, ни е позволено абсолютно всичко. Защото все пак идваме да отразяваме се. Това да снимаме да го... А това, това между другото участва преди малко, да? Да, знаем. А, знаете ли? Ние знаем, а те не знаем. Е, много яко Audi стига. Ако беше и двовратка направо.
Мязъка. Виж какво това. Мязъкът на Андрей колата. Реши го не. Май се троен. Андрей? Геш какво става, мой тумче? Същите врати, само марката е различна. Маската с тези големи бути. Ай!
и голяма. Голям нахалник, че ли... Та ще го дръвте. Е, тя ли ще го кара? Мани... Е, огнена мадама. Above, cause you can't get in. I don't want no problem. Because me professional. Make you shake your kids up. Thank you. Always take your personal. Like a kind of dark type of old nail dog. Oh, that's it. Not natural. My mates. Oh, got such kitsch. My old red skull. Let's go. To heal a little up. On rubber color air skull. Need you a rock girl. Jimmy, you need to go. New muscle. Така, повозихме се много сериозно с тая мадама. Реално мадамата, която не е такова. Кажи го бе. Мадамата, която ме вози, реално тя е май все била. Мисъл, май тя е на първо място в тя работи. Мисъл, че на блоката е тя. Тя го организира. Да, явно тя може да. Да. Явно тя го организира. Защото, нали, все пак и тя пуска ума с знамето. Не знам кто, ама... Дета края, бе... Все тая. Реално, има и още неща. Има и още... Карате там ще показват. Карате... Аз не интересувам. Карате Кьокушин. Точно така, карате, да, те са Кьокушин. Явно ще има демонстрация на Кьокушин и на едно друго с... Оне са обувките, де скачаш, де ви го обяснях. И това е. И реално това е, обаче ние нямаме време, защото